си проникна в нещата, усети, че за него трудна ще е съдбата, но не спря да се бори и да бяга. А когато се омаря, не спира и не ляга. Без страх предизвикваше всеки срещу себе си. А когато си заминил тук един ден, знай, за него ще се носят хиляди мълви, че той е бил този, който с музата си на хиляди сърцата покори. Не е този, за когото го мислиш ти, само ако решиш ще разкрие същността си. Веселото е винаги разсмяното момче и никой не разбра, че отвътре нещо го яде. Не се интересуваше от мнението на разни хора. Тъгата бе за него единствена опора. Със страх се обръщаше назад и настрани, защото виждаше само ледени стени, от които нещо в него не спираше да го боли. Постоянен усет за страдание го караше сам да си потъва в отчаяние. Сълза след сълза, една след друга падаше надежда в него, даже грам нямаше. Поставиха му кръст, оставиха го сам да си го носи. Не за друго, а за капка обич се налагаше да проси. На пръв поглед външно жив, но отвътре бе загинал. Последната усмивка отдавна бе заринал. Към живота остана безразличен, усмихнатият за него беше нетипичен. Сърцето му стана като купче лед, само чашата бе за него най-отпред. От мъката превзет, от реалността отнет, всичко издри, даже спомени не си остави за късмет. Всеки негов ден си оставаше проклет, не чуваше добрия, само лошия съвет. Уж гледаше винаги напред, дори красивите бяха грозни, ей така наред. Не усещаше топлина, защото бе студен от някой, нещо наранен. Дори светлият за него беше тъмен ден, сякаш му изтръгнаха душата и до ден днешен чака своята разплата. Винаги сред хора, а чувстваше се сам. Историята, която ви разказах, е за момче с името Горан.